напред, стягаш се и стоиш. Защото нали ти казвам, ако седиш така... А мен ме е блъскало, когато аз съм падала с палата по-долу. Добре, той се знае обяснява. Стояла правилно. Това е малко по-насам, това е малко по-навън. Е така ти е упорът. Защото така, ако седиш, не му даваш възможност... На него. Да, не му даваш възможност кучето да застане как трябва. Не трябва малко по-настрани да ти е крака, защото като той кучето тръгне, мой тук пречиш му да се направи позицията, разбира се, малко по-назад трябва. Не се накланяш, ръката е малко по-стегната, обаче тук. Това е позицията. Това е първото и най-важното. Това ми беше много добре. Добре, стегната върху. Излез тук, влез ти вътре. Палката държиш винаги до крака. Разбираш? Това ти е коректната позиция, колко по-настрани. Леко разкрачено и така. Нали ти казвам, подой кучето, почвам вече ще скача по краката и това. Това е позицията. Следващото нещо, като излезеш отвънка, по какъв начин да стартираш, като поеме кучето, как да реагираш и така нататък. Ела ти отпред, защото миналата година беше тук. Ела да гледаш. Той тук ела по-насам да могат хората да гледат. Там няма смисъл. Ела сам. Позицията е така. Аз ще заставам тук. Преди да тръгнете. Като тръгнете, най-хубаво е. Хем помагаш на кучето. Хем това ти е нормалното движение, като тръгнеш да бягаш. Махаш два пъти. Ако си достатъчно бърз. И се стягаш тук. Ръкава, успоредно на тялото, даваш оптимална възможност на кучето да захапи. Трябва да сте коректни с кучето. Трябва да сте коректни към съдята. Няма такива работи тук, така мигачи да им дават и няма да дърпате отпред. Мигачи. Разбираш? Това е много коректно. тук, така ли? Оставаш малко въздух, защото след малко ще покажа какво става при него. Да не си направя нещо. Извади въздуха, ще изкара кучето. Леко остава ти тук въздух, ръката е стегната. Нали ви казвам? Тръгваш, махаш два пъти и се стягаш и чакаш. Така. Това е реакцията на кучето. Тръгни бавно да бягаш. Кучето тръгва, разбира се, е по-бързо от нас. Първо блъска и после по принцип трябва да дръпне. Някои не дърпат, някои трябва да внимаваш какво правиш. Обаче това е нормалната реакция на кучето. Първата блъска, ако не си стегнат, какво става? Заминава ти ръката, литваш по очи. Това бягаш се, кучето като те блъсне, поемаш тук удара, продължаваш да бягаш и в следващия момент кучето почва да те държи. И ти бягаш, 3 скачки трябва да бягаш, спираш, обръщаш се и това ти е положението. Кучето пуска. В следващия момент правиш крачка напред с палката едновременно. Това ти е нападението спрямо кучето. От тук нататък всеки почва по някакъв начин да прицира кучето. Да, напада и почва да прицира. И кучето почва да дърпа. Повярвайте ми, едно куче 40 кила тежи. То не бяга, по принцип ти говоря. Сега има кучета, дето си бягат с теб, подскачат с теб и няма ядой. Обаче по-сериозните кучета висва тук, или кой някой тежък ротвайлер 50-60 кила, не е леко. Разбираш?
Дай да видим да ти покажа на теб как. Взем един. Много направо с същата ръка. Взем същата. Авто тръгвай да бягаш и две крачки чакаш. Ако кажа кога, правиш две крачки, маха и се втягаш тук. Добре? Бавно. Ти бягаш и с ръка. Бягаш с ръка, връзката, в другия момент ти бягаш. В един момент спираш. Връщаш и може да не го връщаш. Слагаш ръката пред тялото, кучето пуска. В другия момент е, кучето е тук, сега ти казва, идиш паузата и ще правиш крачка на света на кучето. И тук бавно сега всеки си има някаква техника. На къде си или не, на къде навървиш, ти вървиш напред и единия бяга с кучето, другия кляка и маха с тия палки. Виж как бяга той и как бягаш ти. Всеки си има някакъв стил. Някои хора бягат прави, разбираш, други лягат над кучето, правиш повече напрежение. Това движение ти е много по-силна опората, отколкото ти тъй като бягаш. Както е удобно. Имам чувство, че така ще се бори кучето, за че го казвам. Не заради нещо. Всеки е различен. Аз пак ти казвам, има много фигуранти, които бягат. Като бягаш е по-лесно. Трябва да си физически подготовен, като го правиш това. За да си фигурант, трябва да си физически подготовен. Тук не говорим за... Това е работа, която ти тия кукалици. Всички фигуранти са на 50-60 години контузини. Така си. Така ти държат до 50-60 бюра. Аз ти казвам, че на 50-60 се обажда вече контузии. И пак си казвам, това е трудна работа. Сега, съвсем друго е, ако тръгнеш да обучаваш кученци. Това е съвсем друго фигурантство. Там ти трябва да знаеш какво правиш и ти трябва усещане. Ако видиш кученцето, че дава назад и ти трябва да идеш назад, да му дадеш сила. Ако някой пес катил, дето не дава назад, трябва да му покажеш, че и теб не те е страх. Това са трудни работи. Сега за спортна маския, куче да ти кажа, е по-трудно с твоята физика да реагираш по адекватния начин и да му устоиш на силата. Това е куче 40 кг, вече това куче има доста повече сила от един човек. Той като седиш си слаб. То не е слаб, той и психическа работа.